За пета поредна година, като част от традиционните празници в долината на Тракийските царе, ще се проведе джаз фестивал Казанлък. Началото на проявата ще бъде поставено на 28 август с представяне на книгата «Джазът в България и българите в джаза». Същият ден ще се състои концерт на израелският вокал Авшалом Ариел и Красимир Щерев Баян, които ще бъдат първите изпълнители от програмата. Това е един мини юбилей и се радвам от факта, че все повече привърженици на тази музика има и те с интерес очакват събитията, музикалните събития, които ще се случат по време на празници в долината на Тракийските царе, което ще бъде от 28 август до 1 септември. Тази година малко повече дни ще бъде фестивала. И радостното е, че има сериозно международно присъствие в фестивала. На 30 август ще ни гостува американски Диксиленд. Представители на Диксиленд на сухопътните войски на НАТО веднага след тържественото откриване на празници в долината на Тракийските царе, горе на голямата сцена на Тракийската гробница. Ретроспективна изложба от Jazz Fest 2018, концерти на китара, пияно, барабани и прожекция на филм са част от програмата на Jazz Fest 2019. Горе на Тракийската гробница последния голям концерт пък ще бъде на наши гости от Унгария, Шуба Атила Бенд. Те ще представят една класическа блуз програма заедно с двама български музиканти, Мирослав Найденов и Боян Георгиев. И преди тях пък ние ще изнесем заедно с Ангел Заберски пиано, Михаил Йосифов тромпет и още двама колеги, Александър Леков бас и Кристиян Желев барабани, ще изнесем една класическа джаз програма. Предполагам, че това също ще зарадва любителите на джаза. И остана да кажа още за концерта на Мирослава Кацарова, който ще бъде на 29-ти ден четвъртък, горе също на Тракийската гробница. И тя ще представи и традиционното джаз кафе в съботния ден от 17 часа, тъй като тя е не само изпълнител, но и водеща от Jazz FM радио. И предполагам, че ще бъде също така много интересно. Може би само имам да кажа за участието и на другия наш именит съгражданин Борислав Ясенов, който ще направи концерт от 18 часа в художествената галерия в ден петък. Той ще представи своя авторска музика и надявам се, че ще бъде пак така интересно за всички. Джаз фестивалът ще бъде закрит с изпълнение на група Duality със специалното участие на вокала Петър Салчев, а на пиано французинът Армел Дюпан.